В сряда вечер българският национален отбор по волейбол жени започва своя поход към европейска слава. Ще успеят ли момичетата да повторят подвига на нашите спортистки от Олимпийските игри в Токио? Ще разбереме от мачовете, които ще се проведат в Пловдивската зала Колодрума. България е в група с Гърция, Испания, Германия, Чехия и Полша. Напред продължават първите 4 тима. А при добро стечение на обстоятелствата, феновете ще имат шанса да ги гледат на родна територия до фаза четвърт финал. Специално за YouTube канала Спортната джунгла, безстрашната Жана Тодорова отново ще покаже на какво е способна и ще ни разкаже какво е настроението в тима преди старта на евробитките. Колко са мотивирани момичетата да запишат най-големия успех в тази. Абонирайте се за нашия канал Спортната джунгла, натиснете камбанката, за да получавате известия за най-новите ни видеа. Освен това, очаквам вашите коментари отдолу, докъде мислите, че ще стигне женския национален отбор на България на предстоящото европейско първенство. Техните кариери и по какъв начин прекрасната серия от Европейската златна лига е помогнала за самочувствието. Ако това видео ви хареса, абонирайте се за нашия канал Спортната джунгла, натиснете камбанката, за да получавате известия за най-новите ни видеа. Освен това, очаквам вашите коментари отдолу, докъде мислите, че ще стигне женския национален отбор на България на предстоящото европейско първенство. Първо, огромни благодарности, че в тези последни напечени дни и часове отделяш време, за да направим един готин разговор. И аз благодаря за поканата. Кажи, как се чувстваш? Има ли тръпка преди старта на, може би, едно от най-важните състезания в твоя живот, ако не и най-важното? Да. Още когато обявиха от нашата федерация, че Европейското първенство по волейбол ще бъде в Пловдив, аз това го научих преди около година. Бъдещето пред мен и всички тренировки, които съм правила през тази една година, са били свързани да бъда добре подготвена за Европейското първенство. Мисля, че Европейската златна лига беше като една подготовка, но това наистина е най-важният форум. Плюс това е в България, в Пловдив, моя роден град. За мен е малко по-специално даже чувството. От 2001 не е имало Европейско първенство в България. Наистина, за нас това е една чест и, разбира се, отговорност. Надали има друга волейболистка в България и в Европа, която да познава по-добре настилката в колодрума, светлините, усещането. Ти толкова пъти си се хвърляла там да спасяваш топки. Как се чувстваш, когато си в тази зала и ще бъде ли по-специално точно там да се проведат мачовете на българския национален отбор? Разбира се, за мен ще бъде по-специално. Аз началото на кариерата и до сега съм състезала за Марица Пловдив. В последните 4-5 години винаги сме играли нашите мачове от Шампионска лига, особено най-националните мачове, които са били в Колодрума, са били в Шампионска лига. И съм чувствала как и родната земя, и както вие казвате, терафлекса, и, разбира се, да не забравям най-важната ставка, българската публика, съм чувствала как съм надскачала възможностите си. И със сигурност не само аз, а моите съотборнички са почувствали също през тези години, през тези мачове. Надявам се, тези, които за първи път ще играят в колодрума, съм сигурна, че ще почувстват същото. Защото през последните 3-4 години, тази година, това е най-състава, в който съм мечтала да играя, и мисля, че и треньорите, и това е един мечтан състав за нас. Елица Василева се завърна, Кристина Русева, Емилия Димитрова, това са имена в световния волейбол, които поради една или друга причина през последните години не можахме да бъдем заедно. Така че това е още по-хубаво. Бяхте и много близко до класиране на Олимпийските игри в Токио. Какво не ви стигна и всъщност малкото, което ви остана, за да отидете в Токио, помогна ли ви да станете още по-добри и като психика, и съответно като техника и сработене с футбола? Някой се беше пошегувал преди 3-4 дни, че ние завършихме 3-2 с САЩ в квалификацията. Ако бяхме спечелили квалификацията, щяхме да бъдем златните медалистки ние. Какво не ни е достигнало? Сигурност, с оглед на резултата 3-2, може би изглежда, че е малко това, което не ни е достигнало, но всъщност за мен не е малко. Детайлите, мисля, че са най-важното в нашата игра. Когато
другият отбор е по-добър на детайлите, винаги побеждава. А българският отбор с колко е по-добър от онази квалификация, която ти спомена с олимпийския шампион, който след това стана в Щатите? По-добър в това, че някои състезателки, които са, пак казвам, световни имена, се включиха в отбора, но с колектив може да направим чудеса. Разбира се, всяка една от нас и да е добра като индивидуалност, без колектив ние няма да имаме успехи. Така че това също е по-важно, да, от индивидуалните качества. Показахте отлична форма в Златната лига. 6 мача, загубихте само един единствен гейм. Доволни ли сте от това, което показахте там, и какво добавихте в седмиците, които имахте за тренировка преди старта на европейското? Сега на трезва глава по-добре може да разберем какво сме направили. Веднага и след мача казах, че е по-трудно да се задържиш два пъти на върха, отколкото, нали, как първия път за да спечелиш. Сигурно отбора на Хърватия на финал беше най-силният ни съперник, но за мен ние сме една класа над тях, така че спечелването на Златната лига беше нещо нормално. И сега играхме контролни мачове, имахме 6 контролни мача, пет от тях спечелихме, наистина събираща градация всяка изминала седмица. Така. Това чуваме и такива уверения от нашия треньорски щаб. Уверени сме, всички са здрави, което е най-важното, няма контузии. През всичко. Да, изпълнението ми с оптимизъм и наистина една треска. Аз се усещам още от сега. В сряда е първият ви матч срещу Гърция, след това имате срещи с още 4 отбора. Испания, Германия, да, Полша, Чехия. От тези тимове, кой според тебе е най-солидният като представяне през последните няколко години и ще бъде най-голям проблем за България в групата? За мен най-силният отбор, който ще бъде проблем за нас, е отбора на Полша. И като индивидуални качества, и като тактика на игра, наистина за мен са много добър отбор. Германия винаги са ни създавали проблеми. Да, Германия и Полша са двата ни основни съперника. Германия игра страхотна защита, прекрасно организирани, което не е учудващо. Но искам също така да кажа, че помня и имам обица на ухото от миналото европейско. Не помня точно къде беше. Първия матч играехме срещу Франция и на хартия трябваше да ги победим 3-0. Разбира се. Матчът завърши 3-2 за Франция. Искам да кажа, че всеки матч е важен, колкото и тривиално да звучи. Не трябва да се подценява никого, особено също и отбора на Гърция. Първият матч е много труден от моя опит. А има ли го и това напрежение от очакванията спрямо вас? Защото след хубавото представяне в Златната лига, след като отбора се събра с изключително силни състезателки, сега всички казват, ето ги тия момичета, сега трябва да едва ли не да спечелят златния медал или най-малкото да отидат до полуфиналите. Има ли го това напрежение? Ти усещаш ли го? Гледам да избягвам така много да чета по медиите какво се пише. Да, усеща се, колкото и да избягваш. Ние като тук сме леко затворени, отбора, щаба. Точно това си коментирахме преди 2-3 дни, че спортът е, и особено волейбол, е в полезрението като един от най-успешните отборни спортове в последните години. Особено тази година след спечелената на Златната лига, напрежението се усеща, да усещам и на тренировка. Така, ние си казахме, ако можем да се изключим, отколкото е възможно от хорското мнение, от журналистите, да го направим. Аз съм усещала друго, напрежението е преди да бъде първия съдийски сигнал. След като свирне първия съдийски сигнал съдията и тези хора викнат с теб, насладата е много по-голяма. 20 години от предишния медал в женския волейбол, тогава отбора воден от Тони Зетова, спечели третото място. Ти си била тогава на 4, ако не ме лъжат сметките. Имаш ли някакви спомени от това първенство? Точно така. 4 години, за жалост, няма спомени. Аз започнах да се занимавам с волейбол на 14 годишна възраст. Тони Зетова ми е била треньорка, всъщност, не знам дали знаете. С националния отбор бяхме заедно и спечелихме бронзовите медали на световното първенство в Словения. Тя е наистина легенда и в Италия, и като цяло в световния волейбол.
чакам от нея. Аз даже видях, че има специално интервю с Ели и се надявам всички да ни подкрепят всички. Тези легенди, които са. Направи страхотен жест, подари си медала на Елица Василева от въпросното европейско първенство преди 20 години. Може би за кадемче, за талисман на вас. Ами добре, тогава да обещаем ние, ако са печели медал, да й върнем подаръка. Супер! Какво по-хубаво от това? Да те попитам и за останалите основни фаворити на европейското първенство. Предполагам, че това са трите европейски тима, които участваха на Олимпийския волейболен турнир. Италия, Турция и Сърбия, които спечелиха медал от Олимпиадата. Има ли още някой, който според тебе може да се прокрадне в сметките и кой според тебе е основният, който ще бъде фаворит в първенството? Мислих си по този въпрос наскоро. Сърбия и Турция за мен са двата основни отбора, които на последното европейско бяха на финал с най-добър волейбол с отборите на Сърбия и Турция. Сръбкините няма, мисля, че нямат нужда от коментар. А Турция са много подреден състав. Видях се в последните години и то с млади състезателки, с много мотивирани. Винаги на нас, когато играем, ни е много трудно срещу Турция. Мисля, че тези двата отбора също ще мерят сили за спечелването на купата. Тази година ти предстои нещо ново. Заминаваш за чужбина. Събирате се с още две момичета от Марица, плюс старши треньора на вашия отбор дълги години и сега настоящ селекционер. Мислила ли си за това ново предизвикателство? Защото е различно да отидеш да играеш на друго място, далече от приятели, от роднини. За сега съм се изключила и от това нещо. Също когато всичко стана ясно и подписахме договора, тогава имах някакво дея за размишления, но почувствах, че имам нужда от промяна. Просто ако един човек тук ми е много комфортно, в Марица толкова години, но когато един човек стои прекалено дълго в комфортната сезона, виждам, че развитието не беше така, както на мен ми се иска. Така че те имат добър проект, добри условия, които това ме спечели. Често отново в Шампионска лига и всъщност целите пред украинския отбор са много големи сега. Да не казвам голяма дума, но собственика иска да играе в финалната спорта към Шампионска лига. Разбира се, 2-3 години. Ясно е на всеки, че не може да стане веднага. Ще ми липса винаги обаче. Марица, и се надявам, че последната ми година състезателно ще се завърна тук, на родна земя. Супер. Аз съм чувал, че ти преди си имал предложения за чужбина, но някак сентиментално си ги отказвала, за да си играеш тук с твоите приятелки, колежки, с които си израснал, защото ти от много малка започна в Марица. На 16-17 години беше вече титуляр там. В женския отбор ме повикаха на 15 години, като бях. Тогава Либор беше Ивелина Монова и аз така лека по лека тя вече не се занимава с волейбол. И също на 18-19 годишна, да, там някъде започнах да играя. Да, отказвала съм доста други оферти. Една от причините е била атмосферата в Колодрума и да, ще ми е трудно. Нищо, сега ще имаш още веднъж шанса да ги зарадваш феновете. Върнаме малко сега в други, сега съм концентрирана за европейското първенство, даже след европейското първенство, когато дано да приключи възможно на 4 септември, аз ще имам, Иван Петков каза, че няма да има никакво време за почивка, даже на следващия ден каза, че тръгваме със самолет или последващия. Аз толкова съм се концентрирала за европейското първенство, че даже нито едно нещо от багажа ми не е приготвено за Украина. Пожелавам ти в последния момент да си приготвиш багаж, да нямаш време преди това да го приготвиш, да се върнете от Сърбия след участие на финал, пък после ще му мислиш какво ще вземеш и какво не. Да. И аз пожелавам на всички хора, които живеят с волейбол и не само. Спортът е социален феномен и надявам се да обединим хората. Супер, Жана, много ти благодаря, както винаги. Стискаме палци цяла България и сме сигурни да дадем нашата положителна енергия. Поне мъничко да ви помогнем на игрището. Не е малко. Благодаря от сърце.